Anyway. Lepo. Eu nu hunt gmanse animal. Lion, не знаю как будет. О. О да. Спорт. Футбол, то не. Ну че баскет. Countries. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Russia? Не. Ра. Польша, Эстония. Ра. Country. Али может и край. Дрейс. Уф, таск держал. Рис, рис, рис. Я может это сдержала. Показывай. Я бы еще Франции. О май гад. Франция, транспорт. Трейн. Plane? To je možda je plane. Da, plane. Music. Sound. Piano. Piano. Music. Pa. Wheel of coins i... Trebuie să spun profesia. Profesia. Police officer. Manager? Ne. Profesor. Какво е това, бе? Аз не знам това, какво е лош. Аз боди. Често тялото. Еми... Хинт.
head. Nee. Ah, hurt. Chaos. Set. Orange. Fago pe tine. Ah. Flowers. Да, все одна подсказка нами. Где кот? Бейс. Ворпс. Два нами. Где кот? Understand. Я ясно знаю, на кого я трябва. Природа. Animal. Трябва да има. Оф, просто ще умра. Форест. Календар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ОКТО, ОМВРО и октомври. Я на ОАРОИ. ФЕВРОУАРОИ. Значит, февраль. Февраль. Десембр, да не? Да, десембр. Ну, окей. Уф. Индосич. Нечто в граду. Маркет? А, музеум! Това беше лесно. Нич не ми харесва скул училище. Punch. Pinch. Uf. Pi. Practic. Pens. Pensio. Uf. Tos pensio. Tos meluc. Beach mure. Foarte. Бри. Барел. Амбрела. Амбрела съм. Искам видим какво има тук. Чуплерс. Чуплерс. Но няма много интересно нещо. Фуд храна. Но пет букви. Пет букви. Трайма А. И трайма. Тъй. Няма. Омикрон. Ще загубям. Какво е това бе? Омага, вотър.
Вода это храна ли вообще? Animals. Лай. На край Л. Реал? Реал? Animals. Вот файлос. Вот фа. Сил. Искра да го напиша. Ага, тук особено ще познае. Как познах тези букви, дори не знам. Аеропрограмист. Арту Рапхор. Рапхер. Карту Грабхер. Не, что фут храна. Мил. Мислях си за мил, но не. Пьер. Мастъкнах пито, сега се съдя, че Пьер е праско. Спорт. Футбол. Не е футбол. Рубикс. Отраймал Рупс. То не е леден хокей, бе. Реброрът. Аз тук рандам ги тако. Еробрикс. Еробикс. Ма, каква е тази буква? Аеробикс. Профешен. Окей, аз тук ще цъкам на рандъм. Просто аз не знам. Компресор. Компресор. Компосор. Компосор. Каунтер. Така. На 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На Ор, В, Е, Г, И, Я. Норвегия. Не е си Норвегия. Ти. Б, Л, Г, А, Р, И, Я. Може да е България. Не е България. Германия? Не, няма. Няма Раша. Жапен не. Австралия не. USA не. Кенеда не. Спробваме Сол. А! Добре. Спробваме Сол. Не мога да се сетя. Го, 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 Мексико. Барбадос. Румъния, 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 Рокан, Роста, Тето. Австралия, не, Хънгари да не, нямам идея. Това не ми помага. Ще използвам хинт. Бия. Сърбия. Хърватия, Македония, уф, не загубих.
Играта ми каза цялата истина. Колом... Колумбия. Омага, как не засели за Колумбия, брат? Фуд. О, тук просто ще цъкаме на рандъм и аз съм много тъп. Енеми, де я знам, да си може да има, ай може да има, не знам, айскрим, не. И ще слоем ти, аз не знам как познам. Ицен. Фитсен. Кей, може да... Кичен! Омага, аз това не знам как е. На здрави. Море. На 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Би трябва да има ай. И трябва да има ай. Трябва да има непси. О, няма. О, няма. Бе, не знам. Съм бат. Аз отказах, че знае тя дума. Сокър. Сокър е футбол. Гол. Пеналти. Не е пеналти. Сокър е футбол, да. Нещо с пет букви. Нямам идея. Гио. Го. Ау. Го. Ау. Ми трябва да е гол, какво да е друго? Спорт. Нямам идея. Коуч. Кетч. Аз откъде я знам? Мисля се за кетч, ама не знам как се пише. Flowers. Пишем твант, фант, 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 и да, и загубим Sunflower. Слънчо глед. Еми! Countries, любимото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 е Нор... Не, не, Норвегия. 7, 7, 7. Исала, Анна, да и я. 7, Канада са 6. Колумбия. Няма пак да не повтарят. Австралия. А, В, С, Т, Р, А, Л, И, Я. 39. Нека проме. Ей, има. Значи накрая ей. Пак ще има И. Австрали. Добре, пак е и я. Китай. То ще е чайна, иначе. Жапен. Уругвай. Бразилия. Бразилия. Оу. Си. Не. Държави с Q няма. Май. Аз загубих, просто няма идея. О, не. Ти базикаш ли ще, Джорджия? Грузия. Г-Р-У-З-И-Я. Джорджия. Мюзик бенце ми, аз не знам тук никто нищо. Ами, суро това е спорт. Футбол, ако не е футбол, не знам какво ще е. Не е футбол, ами да. Биатлон. Билия. Билия. Кво е? Билиард. Тъп.
Brands, тут не знаю абсолютно ничто. Apple, e brands. Wow, Sashou. Oh, Sashou. Seashow. Я бы последний шанс допробовать. Сэншау. Сэша. Ре. Сэшо. Ве. Сэшо е. Сэшо ре. Не искал да рискую. Профессионал ими не мапу знаю. Къде да го знам? Натура и тук не го знам. Фуд. Храна. Еми, тук ще изтръскаме набързо. Animals. Animals. Ала, много ми е познато това тигуана газела. Коала, бе! О май гъднес! Кантрес. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ужас. Та урца и я. Турция са 6. Гърца и я. Гърза и я. Гърза и я. Джорджа. Пекин, Чайна. Нека пороме. Те букви. Оф, няма мога. Купчето на Руби, как не се сетих? Как не се сетих за Унгария? Предадох Рубик. Дръмс. О, той са барабани. Митология. Ер малък. Body. Head. Не мърши приказват за... И body. И ай. Не. Какво това е? Тунер. Thunder. Има така песен. Късан бон? Ще познах той.
Uf, как Перу. Де го питу, бе? Не, Перу. Ще ти сменя картата и тук. Къде оставихме? А що съм сигурна, че... Уф! Иран! Махнал си картата и го включа. Това е в...